Здравейте, скъпи кулинари! Добре дошли в нашия канал. Аз съм Тодор. Днес ще приготвя постен боб. Боб яхния. Ето и необходимите продукти. 300 грама боб, предварително накиснат във вода. Аз 3 часа го кисна. Един стрък прас лук, нарязан на ситно. Една червена чушка, нарязана на ситно. Една зелена чушка, нарязана на ситно. Два моркова, нарязани на ситно. 150 грама целина глава, нарязана на ситно. 200 грама домашен сок от консерва. Сол, черен пипер, червен пипер, джоджен, сух. Ако имате пресен, задължително трябва да използвате пресен. И олио. Сега започваме с приготвянето. В тенджерата съм сложил около 2 литра вода. Сипваме боба и изчакваме да заври. След което ще сменим първата вода. Скъпи приятели, току-що смених водата, сложих втората вода. Сега ще изчакаме отново боба да заври, след което ще се включим. Време е да добавим нарязаните зеленчуци. Слагаме пръзът, червената чушка, зелената чушка, морковче, целина и доматиния сос. Накрая малко мазнина. Разбъркваме и оставяме бобът да ври на умерена температура около 1 час или докато се свари самия боб. Скъпи кулинари, бобчето е почти готово. Още съвсем малко иска. Ето вижте. Леко доляг вода една чаша. Сега време е да го вкусим. Вкусяваме с сол, черен пипер, червен пипер и джоджен. Сега разбъркваме, слагаме капака на тенджерата и оставяме още няколко минути, докато боба стане напълно готов. Бобът ни вече е напълно готов. Ето вижте колко е апетитен. На това баба ми го казва топен боб. Това, приятели, е моето предложение за днес, а вие не забравяйте да давате палец нагоре и да коментирате, така много ни помагате, за което ви благодарим. Пожелавам ви хубав и успешен ден! Довиждане и до нови срещи!